Google казва, че пухкавите френски сладкишчета мадлени датират от далечната 1755 година. Тогава за пръв път са направени от сладкарка на име Мадлен де Комерсина. Тя ги е приготвила в черупки от миди и оттам идва и формата им. Рецептата до днес се е изменяла много пъти, към основния вкус са добавени различни аромати. Аз избрах тази рецепта с класически вкус, не ги украсявах с шоколад или пудра захар, просто защото нямах толкова време, свършват много бързо тези пухчета. Оставям ви рецептата в текста на публикацията и ви пожелавам уютна вечер. Да ви е сладко!